Кравата мочи на двора, конче цвили в обора, три кокошки коткодякат, зайчета строени чакат. Всички гладни пригладняли, че от снощи не са яли. А стопанина Иван, гидият му Марзелан, още в леглото дреме, да ги храни няма време. Но отвънка страшно става, вдига се голяма врява. Силно кончето с копита подовара взе да рита. На помощ се притече кравата и с рога забута здравата. За нула време двамата се справиха, купчина от камъни след себе си оставиха. И бързичко изниза се тайфата някъде далеч в гората. А стопанина остана сам самичък Марзелана.